Стремежът е винаги ти да си най-добрия. Това всъщност си е една култура, започнала от западното крайбрежие. В Ню Йорк брейкът е по-фънки. И в него има повече субективен елемент. Той е повече като бибой версия. А в Ню Йорк раздвижеността е най-голяма. Разбирате ли? Танцувах брейк по улиците, но първоначално започнах с буги движенията. Гледах и се учех от по-големите момчета. Така е, когато си малък. Гледаш или пласьорите на дрога в квартала, или талантливите, които танцуват брейк. Ходих от район на район, следвах най-талантливите и станах много известен уличен танцор. Не изкарваш много мангизи, но гаджетата те харесват, момчетата те уважават, а другите черпят, като те познаят. Не те забъркват в побоище, защото на теб гледат като на знаменитост. За танца е нужно специално настроение. Нужно е да се движиш бързо, така че веднъж като те видят, хората да не могат да те забравят. Все още ми се обаждат от Англия и ме питат: абе, човек, как го правиш?